Здравейте, здраволюбци! Аз съм Наталия Родина, нутриционист и днес ще ви запозная по-подробно с един продукт, боров прашец за защита на черния дроб с марка Годжен на компания Нова Ера. Тази прекрасна храна е предназначена за защита на клетките на черния дроб от различни заболявания. Една комбинация, разработена от корпорация Нова Ера, която, както знаем, създава своите продукти по правилата на традиционната китайска медицина и съвременните научни изследвания и технологии. Боровия прашец за защита на черния дроб съдържа боров прашец годжен, корен от пуерария или кудзо и екстракт от плодовете на растението филантус. Проведените изследвания доказват, че тази храна притежава сериозни защитни и възстановяващи клетките на черния дроб въздействия. Има силни антиоксидантни и обезвреждащи токсините и отровите ефекти. Препоръчва се при всякакви нарушения на черния дроб. И така, нека да видим какво е толкова специалното в трите съставки на боровия прашец за черен дроб, за да бъде той признат за най-мощния хепатопротектор в света. И разбира се, започваме с боровия прашец. Той е наричан още микробанка на здравето, която съдържа хранителни и биоактивни вещества, като аминокиселини, витамини, минерали, ензими, коензими, флавоноиди, хранителни влакнини и много други. Той премахва заплахата от клетъчно гладуване и регулира функциите на целия организъм, подобрявайки работата на имунната система и създавайки постоянна защита за нашето здраве. Всичките му 268 съставки рационално се съчетават, предоставяйки пълноценно хранително меню за всяка наша клетка и най-вече тези на черния дроб. Коренът от пуерария, или известен още като кудзо в Япония, или наричан накратко азиатския женшен. Растението е с роден ареал на разпространение Япония и Китай, където употребата му датира от преди 2000 години. Интересно е, че на много места по света кудзо е смятан за най-обикновен досаден плевел. Но в Китай и Япония билката е считана за едно от 50-те основни лечебни растения. Използва се предимно за лечение на алкохолизъм и съпътстващите го симптоми, като главоболие, махмурлук, повръщане, замаяност, разстроен стомах. Намалява токсичността на алкохола и помага за по-бързото му елиминиране от организма. Проведени изследвания показват, че кудзо понижава нивото на кръвната захар, триглицеридите и общия холестерол. Действа за понижаване на телесната маса и за повишаване на костната плътност. Билката съдържа вещества, които могат да увеличат циркулацията на кръвта към сърцето и мозъка. А според тайландската народна медицина растението повлиява положително следните състояния: преждевременно стареене на кожата, побеляване на косата, катаракта, проблеми с кръвообращението, нарушение на съня, болести на сърдечно-съдовата система като хипертония и аритмия, заболявания на горните дихателни пътища като синузит, настинки, грип, сенна хрема, световъртеж, мигрена. При кожни заболявания, включително алергични обриви, съпроводени с сърбеж, и при автоимунното състояние псориазис. При болки в мускулите, морбили, дизентерия, гастрит, треска, диария, проблеми с кръвообращението. Неговата употреба с лечебна цел се споменава дори при полиомиелит, енцефалит, мигрена, диабет, глухота и травматични увреждания. Други лечебни свойства на кудзо са антитуморно. Действа съдоразширяващо, понижава нивата на кръвна захар, регулира количеството на тромбоцитите в кръвта и силно редуцира холестерола в нея, както и облегчава симптомите при менопауза. Следващия участник е фруктус филанти или свещения плод на Индия. Той е внесен в Китай преди стотици години и е станал известен и широко приложим в медицината заради способността си да понижава температурата и да намалява възпалителните процеси в организма. Справя се с кашлицата и извежда секретите от белия дроб. Грижи се за черния дроб и неговата детоксикация. Широко се използва за предотвратяване и лечение на чернодробни проблеми, възникнали в следствие на медикаментозни, токсични и други химиовъздействия, като ухапвания от змии и насекоми, неутрализирайки отровата и извеждайки я от тялото. Доказано е, че неговите активни екстракти притежават няколко фармакологични активности,
включително антитуморни, противовъзпалителни, антибактериални и антивирусни. Фруктус филанти съдържа предимно танини, фенолни съединения, филенбелова киселина, рутин, куркуминоиди и ембликол. Доказано е, че сокът от това растение инхибира отчетливо активните туморни агенти и предпазва соматичните и зародишни клетки на черния дроб от увреждане на тяхното ДНК. А лабораторни опити демонстрират, че веществата в растението може значително да инхибират белодробния карцином и чернодробния карцином. И така една прекрасна комбинация, която работи в защита на нашия черен дроб, но нека да разгледаме и Негово величество черния дроб. Един уникален орган, който отговаря за обмяната на вещества, енергия, а също изпълнява антитоксична функция, явявайки се най-съвършения природен филтър на човешкото тяло от външни и вътрешно образувани в резултат на обменните процеси отровни и токсични вещества. А всички тези свойства протичат само на едно място – в чернодробната клетка, най-сложно устроената лаборатория в човешкото тяло. Чернодробните клетки се наричат хепатоцити. Те са с многоъгълна форма и кълбовидни ядра, различни са от другите. В тях именно протичат огромно количество процеси. Могат да бъдат изброени повече от 400 жизнено важни функции на черния дроб, основните от които са обменната, храносмилателната, екскреторната, терморегулаторната, резервоарната, кръвотворната, детоксичната и много други. И нека си зададем един въпрос. Кой страда, когато имаме чернодробна дисфункция? И сами можем да си отговорим на въпроса. Щом това е най-голямата жлеза в тялото, която участва в абсолютно всички обменни процеси, значи се нарушават процесите в целия организъм, във всички негови органи и системи. Именно заради това този орган изисква ежедневна грижа и профилактика, повишено внимание, особено за хората, които искат да съхранят здравето и младостта си за по-дълго и за тези, които искат наистина качествено да се възстановят от сериозни заболявания. В последно време броя на хората, страдащи от алкохолна стеатоза и затлъстяване на черния дроб, нараства. При това възрастовата граница на хората с такива проблеми пада и днес наблюдаваме и много деца, страдащи от стеатоза. Химичните въздействия, като замърсяването на околната среда, некачествените храни, газираните напитки, медикаментите, вредните навици, в това число продължителната употреба на алкохол и цигари, неумерената консумация на мазна и рафинирана храна, обездвижването също, нанасят много сериозни вреди на нашия черен дроб заради огромното количество свободни радикали, които ни подсигуряват, постъпвайки в нас. И това е ежедневно. Както казах, всички обменни процеси, в това число обмяната и на мазнини, протича основно в черния дроб. Именно липидите са най-предпочитания обект за увреждане от свободните радикали, тъй като най-лесно се окисляват. Това се нарича процес на липидна пероксидация. И протичайки в черния дроб, това е главният молекулен механизъм, посредством който се осъществява свободно радикалната токсичност. Окисляването на липидите в следствие действието на свободните радикали и насядането на тези окислени мазнини в клетките на черния дроб е процес, който се първо самоускорява и второ неговите ефекти се преумножават и така се създава едно наистина ужасно радикално увреждане. И мишените на това радикално увреждане, на тези свободни радикали, са биологичните мембрани на клетките на черния дроб. Те първи са изложени на тази атака от свободни радикали. Но черният дроб мълчи. Той е орган, който не боли и търпеливо понася всичко, старайки се да предпази нашето здраве, преработвайки и филтрирайки всички отрови. Черният дроб не дава сигнали за протичащите в него нарушения, докато 80% от неговата тъкан не бъде разрушена. Но той се изразява чрез специфични симптоми в всички части на тялото. Как да разпознаем симптомите на проблеми с черния дроб? Как на време да видим, че нашия черен дроб страда?
Нестабилна дефекация, шум в ушите, гадене, световъртеж, ожълтяване на кожата, чувство за стягане на главата, тежест в дясната страна на корема, безсъние, повишено дневно и нощно потене, нестабилно кръвно налягане, склонност към малокръвие и анемия, суха кожа, чупливи ногти, бърза смяна на настроенията, гневност, раздразнителност. Ако разпознаете себе си в тези симптоми, дори част от тях, то в дневното ви меню задължително трябва да включите боровия прашец в защита на черния дроб. Този продукт е предназначен за сигурна защита на клетките на органа от различни увреждания и спомага за тяхната регенерация. Има 3 условия в днешния забързан начин на живот, които могат да ни гарантират добра профилактика и здраве. Първо, това е балансираното хранене. Второ, това е вода, минимум 40 мл на килограм от вашето тегло и разбира се коктейла от 3 уникални компонента на боровия прашец за защита на черния дроб. Както казах, този продукт е световно признат за най-мощният хепатопротектор. Той има силни антиоксидантни и обезвреждащи токсините и отровите ефекти и е показан при токсични поражения на черния дроб, като захарен диабет, химио- и лъчетерапия, професионална интоксикация, работа в галванични цехове и атомни електроцентрали. При остри хронични хепатити, чернодробна дистрофия и цироза, масна хепатоза, хронични холецистити, дискинезия на жлъчните пътища, панкреатит, при профилактика при атеросклероза и други заболявания на сърдечно-съдовата система. Също така за възстановяване на функциите на отделителните органи. Не на последно място е нормализацията на психоемоционалното състояние. Вредни навици като тютюнопушене, алкохолна, нарко и друга токсична зависимост, които има в днешно време. Активен и ефективен е този продукт при отстраняването на тези особено страшни навици от нашето ежедневие, като абстинентен синдром. И така, нека да видим как се приема всъщност този прекрасен продукт в нашето меню. При възрастни деца над 12 години спокойно може да се вземат по 3-4 дръжета дневно по време на храна. Това е минимума. При остри състояния и заболявания може да се приема, разбира се, по схемите на програма Доктор на себе си и безусловно с консултация от специалистите по здраве, лекари и нутриционисти от екипа на компания Нова Ера. Един съвет от мен. Когато започнете приема на боров прашец защита на черния дроб, винаги последния прием трябва да е непосредствено преди сън, тъй като нашия черен дроб е най-активен в часовете от 1 до 3 през нощта. Тогава той се възстановява и филтрира най-активно целия ни организъм. Разбира се, ще препоръчам за най-добър ефект боровия прашец за черен дроб да бъде приеман в комбинация с останалите продукти на компания Нова Ера, но най-вече боров прашец с олигозахариди и бамбук. Надявам се, че всичко това ще бъде изключително полезно и приложимо във вашето ежедневие. Желая ви физическо, духовно и душевно здраве и до скоро!